Здравейте! Казвам се доктор Александър Кунев и съм специалист по репродуктивни техники. Нашия център отвори преди година и половина с основен акцент в помощ на двойките с репродуктивни проблеми. Тук включва мъжа, жената, семейството, забременяване, пренатална диагностика, всичко дораждане. Все повече двойки имат репродуктивни проблеми и това се касае от една страна поради това, че все повече двойки късно планират своята първа бременност, от друга страна от неинформираността на повечето хора и от попадането при недостатъчно квалифицирани специалисти. Идеята на центъра, който съм създал и който ръководя, е да помогнем комплексно на всяка двойка по отношение на мъжки и женски фактори, комбиниран стерилитет, имунологични фактори. И ако можем да помогнем с обикновени, конвенционални средства и ако се налага да извършим дори изкуствено осеменяване или инвитро процедура. Инвитро положеното само по себе си не е панацея. Не всяка двойка положила се на инвитро процедура ще забременее. Колкото е по-до 25 години, процента е около 3-40%. Колкото е над 40 години, процента пада под 5%. Трябва да е ясно, че процента на забременяване на жени, от каквато и процедура, зависи на първо място от годините на жената. Колкото е по-млада, толкова процента е по-добър и на второ място от качеството на сперматозоидите. Не винаги инвитро процедурата е процедурата, която решава проблема на пациентите. Имам двойки с 17 инвитро процедури, които забременяват от отслабване на жената и терапия на мъжа. Имам пациенти, които са били посъветвани да ходят на инвитро, а забременяват съвсем безболезнени и евтини средства. Важно е да се намери точната причина, да се каже дали може да се помогне и най-важното е, че ние поставяме точна диагностика. На една двойка най-големия проблем е липсата на време. Времето се пести, когато се постави диагностика. Много често идват пациенти с спермограми, правени не в нашата клиника, а на други места. Болници, лаборатории и така нататък. Това е чудесно, но не носи никаква информация, защото на повечето места се работи от лаборанти и не специализиран персонал. Докато в нашия център спермограми се гледат от лицензиран биолог, който е специализиран само в това. Второ, което ми прави впечатление, много често пациентки идват с грешни хормонални изследвания. Защото всеки лекар се мъчи да лекува това, което е чувал. Хормони се взимат по специален начин на определен ден от цикъла при специални условия. Нашия център разполага с модерна лаборатория, която почти всеки ден от седмицата, включително и събота, може да направи своите експресни лабораторни изследвания. Като казвам експресни, това значи пълна кръвна картина до 10 минути и хормони до 40 минути. Няма много места в Русе, които да се правят. И най-важното има кой да ги разчете. Значи пациента от влизането си, приемането си, преглеждането си, назначаването на изследвания, спермограми, манипулации може да мине в рамките на час-два. Особено за тези, които ценят времето си от много далече, 100, 150, 200 и повече километри, е важно да дойдат и свършат всичко за няколко часа. Не за ден, забележете, за няколко часа. Ние сме на линия. Проблемите в Русе по отношение на репродуктивната функция на жената не завършват само с нейното забременяване. Русе е един от градовете, при които честотата на спонтанните аборти е почти 4 пъти по-висока. По много причини, повечето, които съм ги дебатирал с колеги, многократно ги изнасям по колегиуми, по научни наши лекции, презентации. Ние наблягаме много също и на пренаталната диагностика. Тук на първо място влиза модерното ехографско оборудване. И само да кажа, че не е важно с какъв апарат да работиш, е важно да можеш да работиш на него. Нашия апарат е от последно поколение. Сега сигурно много колеги ще си кажат, всички имаме 3D, 4D. Съгласен съм, но 3D, 4D то е само шоу, функция за пациента, ако не може да се използва. Нашия апарат разполага с 3D, 4D, 5D, 4D скенер и за първи път се използва от тази година при нас рентгенографски образ на костта на детето преди да се е родил. Това е нещо ново. Защо?
Когато имате съмнения за малформация на гръбначен стълб, на крайници или на друга твърда костна тъкан, до сега това трябваше да се докаже чак след раждането на детето. С функциите на апарата и знанията, които имам, аз мога да покажа има или няма такава патология още във вътреутробния период. По отношение на пола, това е вече рутинно. В нашия център до третия месец всяка двойка знае пола на своето бебе. Оттам нататък започват пренаталните тестове. Те биват по-обикновени. Ранен и късен скрининг за Даун, което пак казвам, хубаво да се прави от човек, който само това прави, защото на ембрион дълъг 4,9 см да му хванеш носни кости и гънка на врата е нещо изключително трудно. Нещо, за което аз съм ходил многократно на курсове, продължавам да се подобрявам. Правене при необходимост и положителен скрининг за Даун и неинвазивни кръвни тестове, при които от еритроцитите на още нероденото бебе можем, само взимайки кръв на майката, да докажем наличието на липса на хромозомна болест. Дефект, който е несъвместим с живота или ще е съвместим, но ще е социална пречка за отглеждането му. Освен това сме въвели, може би, един от първите клиники, които обръщаме внимание на мъжкия фактор, защото много мъже стигат до инвитро само защото неправилно са диагностицирани. Ние колаборираме добре с нашия уролог и доста пациенти след терапия от нас и операции забременяват спонтанно. Другото, което правим, също е такива неинвазивни изследвания, като микроаспирационна биопсия. Т.е. идвате, за 10 минути свършвате работа и пестите 2 дни за една манипулация, която обикновено другите болници отнема 2-3 дни. Правиме абсолютно безболезнена проходимост на тръби с ултразвук. Като резултат пациента ги вижда в самия момент, той участва в изследването, става и се заминава без болка, без осложнения, без кървене. Освен това правиме и диагностика на цервикалния фактор при жената, като сме единствените в България, които използваме модерен метод за стеноза на цервикалния канал, при който жената след 40 минути става и е подходяща за оплождане. Вече имаме доста насъбран опит за една година, имаме 4 бременни, което е по-добър процент от справедливост, дори от инвитро процедурите. И като цяло във всичките 8 месеца, в които жената е при нас, ние обхващаме плода от неговото зачеване до неговото раждане. Като за всяко това нещо, жената попада в подходяща, уютна и комфортна обстановка, получава адекватно обслужване на цени според това, което е получило.